Здравейте, това е от Марс за вас. Имаме живо предаване с гост Плекатор. Здравей! Здрасти! Как е твоето истинско име? Моето истинско име е Георги Божиев, а.к.а. Плекатор. На колко си години? 16 години. В кои организации участваш? Аз съм лидер и настоящ и единствен собственик на Gameplay.bg. С какво се занимава Gameplay.bg? Като цяло Gameplay.bg е един отбор от дозина момчета, които се занимаваме с развиването на българският гейминг, по-точно на българската общност в тази среда, и сме с доста сходни интереси. Би ли изборил някой от членовете на твоята организация? Членовете на отбора, ние сме 15 човека. За този етап не смятам, че е нужно да сме повече, макар че сме доста над бройката, която е желателна за един отбор. 15 човека, от които всички си вършат перфектно работата. Няколко човека ще изредя. Аз естествено, Лешо, Пъв, Скъл, Тиесто, Wild Beast, по-точно Александър, Накс и така нататък. Каква е вашата политика и очаквания за нататък? Политиката на самия отбор е да се занимаваме с това, което можем най-добре, един вид, в виртуалния свят, понеже, както знаете, не всичко е компютри и такива истории. Политиката на самия клан е да направим нещо стойностно и полезно за всеки един зрител на самият изходен продукт, максимално улеснено и максимално полезно. Какво съветвате вашите потребители, така да ги наречем потребители, които гледат вашите клипове? Какво ги съветвате, като гледат вашите клипове? За какво трябва да се гледат и така нататък? В VBOX и в YouTube, понеже сега вие гледате или в YouTube, или в VBOX, има доста български геймери, така да го наричам, макар че не е точният знаменател това нещо геймери, понеже не съм съгласен с това, че всеки, който снима, трябва да се нарича геймер. Има просто такива хора, които са срам и позор за самото общество. Просто, ако сме ви забавни и полезни по някакъв начин и харесвате сериозността на самия коментар, то вие вече сте избрали да ни гледате, понеже в момента, както виждате, гледате клипа. Така. Дайте съвет, дайте собствен съвет за вашите потребители и хора, които гледат вашите клипчета и предавания. Ако започвате да се занимавате с това, да снимате клипове, или вече снимате, но се чудите как да повишите вашата гледаемост и тем подобни въпроси, просто бъдете себе си, не се правете на някой, който не сте. И нещо, което не ви се отдава, снимайте си с по-популярни софтуери, това са Fraps, Bandicam, DX Story и така нататък. Обработвайте с сигурен и лицензиран софтуер, за да може все пак да се изисква и малко по-сериозна конфигурация, но все пак повече компютри са такива. Също така избягвайте цинизми във вашите клипове. Няма значение какви игри снимате. Може и да е нещо като Tetris, онези танкищата, които се стрелят, Mario Bros. Няма значение. Важно е самия коментар да си харесва. Не винаги график на самата игра е важно. Как възникна идеята за създаване на Gameplay.bg? Gameplay.bg аз я реализирах, когато бях на 14 години, мисля, 14 години и половина. Точно преди година и половина някъде. Идеята ми беше дошла, между другото, още на 12 години. Само че реших, че не съм достатъчно запознат с нещата и просто мислех, че не е времето още да започна да се занимавам с нещо такова, понеже все пак нямаше да ме вземат на сериозно. И така нататък, понеже едно е 12 годишно момче, друго е 16 годишно. Идеята се реализира като соло канал, между другото. Мислех 2 дена името как да бъде
Gameplay BG накрая беше свободно за моя изненада. Регистрирах го, след това дойдеха първият ми екип, които не бяха това, което очаквах, и след това вече се събра финалната бройка. Но това в продължение на доста време. Един допълнителен въпрос. Кой беше първият ви екип? Ами, значи за Gameplay BG, по-точно, първият ми екип не е Gameplay BG, в смисъл самият отбор. Първият екип беше с оператора, който в момента снима на нас, и Гризли, мисля, че беше. Имаше едно предаване "Размисли и храсти". Изхрасти по-точно. Беше доста така стабилно. Стабилно си набираше гледаемост, но поради наши си причини прекъснахме самото развитие на профила и вече вторият ми по-сериозен проект е Gameplay България. Да. Какво смятате да правите с ваши бивши проекти? Ще ги развивате или няма изобщо да ги пипате? В какъв план? В смисъл такъв за Gameplay BG или? В ваши бивши проекти, като "Размисли, Изхрасти" и много други. Може би след време, ако се освободят нещата, малко по-така има време, може би нещо като сайтът за запознанство, който бяхме почнали да правим, може би да стане и реалност. Кажете финални думи за края на клипчето. Понеже повечето, които следят самия профил, имат желание да се занимават с правене на гейминг клипове, и това нещо, че нямат гледаемост, ги демотивира. Това нещо не става за час, два, ден, седмица, дори месеци. Понеже при мен отне близо година и 2 месеца, за да започна да имам гледаемост. Понеже тогава бях единствен в отбора. След това вече, когато дойдоха и членовете на самият отбор, който сега са 15, нещата станаха доста по-добре. Но няма как да очаквате, когато започнете да правите клипове и някакъв бум да стане, някакъв поток и трафик към вашия профил. Няма как да стане. Трябва много време и доста търпение. Това е. Дайте един съвет за идеи. Откъде извират вашите идеи, примери и така нататък? Идеите, между другото, идват съвсем случайно. В смисъл такъв, играя примерно някаква игра, когато съм по-свободен, или пиша с някой от екипа и по едно време ми идва нещо като просветление и си казвам, ето, почвам поредица примерно на Call of Duty 2, както бях започнал, и още си върви, понеже днеска е 21. Да, 21. С няколко часа става 22, както и да е. Просто идват съвсем мигновено и се реализират. Това, че примерно някой иска да направи нещо, което го няма в България, понеже има доста такива неща, за които се сещам. Но примерно си каже, аз ако съм първия, ще имам хейт, не знам си какво, няма такива работи. Това даже ви прави уникални, понеже сте първият, който ще направи такова нещо. Това е. Благодарим. Кажете чао от нас и от вас. Чао, и ако знаете процедурата, ако ви е било забавно и полезно, абонирайте се. Чао!